Ето сега ще ни покажат друг фокус. Показваме карти сега. Изберете си една карта, която пожелаете. Отново избираме карта. Работа ли си? Добре. Тази карта. Така. Сега, в тестото може да има втора карта така. Но възможно. Възможно, нали? Не знам, ти реши. Затова ще ви дам ето от химикалката. Така. Ще обърнете картата от към лицето. Подпишете се, дай на тази госпожа да се подпише. На тази карта. На тази карта от лицевата страна. Може ли аз? И може ли? Абе не, и това може да. Ето даваме автографи върху картите. Е част от фокуса. Подписахте ли се? Да. Дайте ми, затворете химикалките, че... Георги Калчев, дами и господа. Не, приятели, дай ми карта. Ще да видиш сега. Показваме картата на камерата с вашите подписи. Поставим ги в тестето. По средата нека. Бавно, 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 докато се вече. Той седи камерата. Прави си фокус боку, само прави. И изчезва целото тесте карта. Ръкавете се гънати. Ето, обръщаме карти. Така, така, така. Няма карти. Няма карти. Пликчето. Сега отваряме пликчето, видим какво има вътре. Има ли нещо вътре? Я вижте. Това ваши подписи. Ето е неговата карта. Това беше втори фокус.